अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताला का To je благословението на Бога над нас, че ние вярваме в обещания Масия Мауд алейхиссалату вассалам и сме в неговия бейт, където ние тези неща да станат тези неща да увеличават нашата вяра, че след вярата, че ако не напредваме в доверието и вярата, тогава няма полза от тази вяра. И без да отчаяваме и да се страхуваме, ние с ясните неща да проповядваме с обещанието на исляма. Няколко млади понякога те мислят, момчета и момичета, че състоянието на мусулманите и този раздор и безпокойствие, който казва, че мусулманите вършат, затова заради тези начини за исляма да не говорят повече. И много от тях с благословието на Бога са активни и които раздават брошурите, те много участват в това, но има много такива, които с различните неща, които се страхуват от тези неща. Те ще бъдат наричани мусулмани, защото са мусулмани, но не искат да показват както трябва да показват пред другите. И другите мусулмани, които вършат делата, те трябва да имат повече кураж, че истинската страница на исляма, картина на исляма, те показват. Състоянието на мусулмани показва истината за исляма, защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям той е предсказал, че времето ще дойде, когато мусулмани ще имат раздор и разногласия. Много разногласия и неспокойства ще има. Ходжите им ще вършат такива неща. Светските неща повече ще има пари мусулманите. И по това време обещания Масия и Махди, обещания Махдия ще дойде. И истинската картина на исляма ще представи пред света. Истинското съобщение на исляма ще разпространява.
И ние сме онези Ахмади, които вярваме в този обещания Масия и истинското ислямско учение и с най-добрия начин и красивото учение. И обещания Масия алейхиссалату вассалам е ни учил и показал тези неща и ние се подчиняваме неговите заповеди. Затова не трябва да се страхуваме от другите. И така и някои други хора, заради светското положение, те вършат повече неща, които са материалните неща, идвайки в тези западните държави. И те правят договор, че религията им ще бъде над светския неща, но не вършат така, както трябва. И делата им са против тези неща. Тук да показват добър морал и характер на другите. Те са много добре, тези Ахмади, но за служене пред спазване на молитвата и да изпълняват правата на Бога както трябва, не изпълняват така, както един Ахмади да върши. И така отношенията помежду си не са правилни. Далечните хора да почитат на другите хора, те не вършат така. И от различните неща проучавам обвиненията срещу им и в сърцата на хора, че те да уважават на далечните хора. Също обещания Масия алейхиссалату вассалам, той е дошъл да прави този джамаат. Този джамаат не е само за вярата, но с всичките начини този джамаат той е правил да има развитие и възпитание в делата им. И затова всеки трябва да разгледа себе си. Те ние да поручаваме този морал, да ще опитваме или не. В Германия колкото джамии построят и има нови джамати, повече хората познават джамата и с това и хората гледат дълбоко на нас. И това е нормално, че когато ще имаме развитие повече хора и хората ще се запознаят с нас и когато ще се запознаят, тогава те ще гледат дълбоко нашите неща. И това увеличава, ние гледаме така. Затова това изисква от нас, че всеки от нас да поправи делата си и обещания Масия алейхиссалату вассалам да пълнява целта на неговия бейт. Аз винаги казвам и пак да помнете, че Ахмадите, идвайки в тези държави, да живеят тук 90.9 позволението не беше техните някои имат добрини. Това беше само заради те са Ахмади. И всеки, който идва тук Ахмади и живее тук, той е мисионер за Ахмади джамаат. С благословите на Бога, много Ахмади тук показват добри морали и характер и те имат добри отношения с хората и тези неща действат в сърцата на хората. Различните време показват тези неща. Хората казват преди няколко дни в различните градове беше откровенията на новите джамия и за основите на джамиите. Там местните хора дойдоха и хората за джамата, каквото те казваха, които те мислят за джамата и за организацията и местните политици, те също казваха добрите думи. И това показва, дава доказателства, че с благословията на Бога, че местните Ахмади вършат добри дела и това действа на местните хора.
Но аз също се чувствах, че за истинското учение на исляма, както те трябва да се запознават с това, те не запознават. Защото когато на тези събори, чрез изчуението на исляма, когато говоря или говорих с хората, много хора казаха, че за истинското учение на исляма преди не знаехме, нямахме знание за това. И много хора с ясни думи казаха, че ислямско това красивото учение нямахме представа за тези атрибути и добрини. В нашия разум ние мислим за исляма, това, което медиите показват. Наистина, няколко ахмадите също казаха, са нашите познати. Те поканиха на нас и ние дойдохме тук. Но в нашите разум и мислите ние имахме страх, имайки някакво отношение с някого. И това е различно нещо. И заради джамата да поканим на някой в някой събор и за джамата да говорим с него, това е различно нещо. Хората мислят, че той е нашия приятел и той е добър, но не знам джамата като джамат и какво състояние има, какво те мислят като един джамат. Дали те са терористи? И затова те имаха страх в своите мисли. Това обикновените неща във всяка държава. Гледах в пари не мусулманите, че ако ще отиваме в събора на мусулманите, какво ще стане там? И може би ще има тероризма там. Но те също казаха, че идвайки в вашия събор, ние знаехме, че нашите мисли, те бяха грешни. И слушайки вашите неща, ние научихме, те казаха на мен и те казаха на различните места, че ислям, гледайки и слушайки тези неща, че ислям е една мирна и учи братство и разпространява братство и мир помежду хората. И няколко хора, които вършат лоши неща, те не трябва да бъдат свързани с исляма. Тук в различните събори и в различни места в света има такива хора, както ви казах, че така казват, че слушайки вашите думи, ние, които имахме представа за исляма, не само изчезнаха съмненията, тези страхове и съмнения, които имахме, те изчезнаха, но също това, тези хора също казаха през тези дни, че ако някога ще се обръщам нашето внимание към някаква религия, тогава това ще бъде Ахмадия муслима джамаат, мусулманската джамаат. Думи, учението на исляма, слушайки от нас, как променят мислите си хората. За това няколко примери ще ви представя. Първата джамия Валшут беше в град Валшут. Там дойде един гост, Саймън Клас, каза, че аз днес за исляма, аз промених мислите си за исляма днес. Знаех истинското значение на джихада. И слушайки този истинското учение за джихада, че след това няма да се страхувам от думата джихад никога. Той каза, че преди да дойда тук, мислех и се страхувах, че може би ще има нападението на терористите тук. Затова аз преди мислих, че няма да дойда, се участвам в този събор, но след това моя един приятел
който е чел нещо по интернета и гледал видео, той каза мен, че те са мирни хора. Затова отивай в техния събор. Но след това той каза, че аз имах страх, но съм благодарен. Той каза, че аз съм благодарен, че днес участвам в този събрание и се събирайки в тука, че вие сте не онези хора, които вземете животи. Вие сте онези хора, които раздавате живот на другите. Състраданието за човечеството и служене на човечеството заради тези хора. Вие сте онези, които давате живот на хората. Един лекар Фрайс, той каза, че днес този ислям гледах, който не разпространява, който няма развитие чрез омраза, който има развитие чрез обичта в света. Там една жена също каза, че тези неща, които днес слушах, преди не слушах от някой мусулмански лидер. Една жена каза, че преди първи път слушам, че ислям е мирна религия и учи състраданието. И аз знаех, че ислям колко дава правата на съседите. Един мусулманин от Сирия, той също участва и каза, че днес, този ден има много развън. Той каза, че преди да дойда тук, мислех, че ахмадите не са мусулмани. И те имат различен Коран. Но днес аз зная, че това всичко е лъжа. И ахмадите същия Коран рецитират и починяват. И същия пророк саллаллаху алейхи ва саллям вярват в него, в който другите мусулмани вярват. И каза, се срещайки с мен, той каза, след това той каза, че сега е възможно да стана ахмади. Същите мисли тук, когато правихме основа тук също участва един гост. И така и в Марбук, в университета, там чанслер каза, заместник чанслер каза, че тук много действа това нещо на моето сърце. Слушайки думите на халифа на Джамат Ахмадия и повече тези неща, които аз адресирах с хората, който казах за два рая има. И рая има в този живот и рая в следващия живот. И това, което вие мислите за рая, и в този живот има рая, и в другия следващия живот има рая. И много тези неща действаха на моето сърце. И как един човек може да получава рая в този живот, който осигурява рая в следващия живот. И така той също каза, че аз основателя на ислама Мухаммад Мустафа, мир на него, че знаех история и за неговия живот. И това също, че как ислам и дава учението да изпълняваме правата на другите. И тя каза, че ако хората ще мислят за това, тогава ще има мир и обич и братство в света. И тя толкова развълнуваше, че тя ставайки каза, че аз нямам сила да повече да говоря за днес. Една християнска жена, идвайки в събранието на мусулманите, преди тя не знае нищо. Амир Сахиб каза, че тя не знае, че той търсеше на нея. Тя е много учена жена, но след това, когато я слуша думите, и след това тези неща действаха толкова на нейното сърце, че тя беше неспокойна. И тя няма сега комплекс никакво за учението на исляма. И така и друга жена каза, че днес вашия халиф
е дал отговор на всичките моите въпроси, които аз дойдох да имах в моето сърце. Аз се страхувах, че аз слушах тези красиви думи и отивам, се връщам от дома и не е възможно, че утре, че някой човек да става и да опетнява на мусулманите и да нападението и той да прави някакво нападение срещу исляма. И аз имам болка за това. И те се чувства в сърцата на хората. И така. И много други хора също разказваха. И на всичките места хората говориха така, както тази жена каза, че хората ще забравят съобщението на мира. И това е истината. Така става в света. И медиите опитват, че да не показват добрата картина на исляма в света. Затова е това нашата работа, че ние това съобщение, което съобщението на обич, мир и братство и за правото на човечеството, което съобщението за да изпълняваме правата на човечеството, трябва да разпространяваме това в света. По името на исляма, който всичките лоши неща, дела, които тези обикновените мусулмани вършат, нашата работа е, че да представим доброто учение пред света. Онези хора и гостите, които дойдоха в нашите събрания, с които ние имаме отношения, с тях трябва да имате постоянен контакт. Това, което действа в техните сърца. Защо стана така? Какво е начин? Защо стана с това? Ние същия Коран учим, който учат и рецитират другите мусулмани. Ние спазваме молитви, както другите мусулмани спазват. И ние вярваме в същата шария, който пророк саллалаху алейхи ва саллям е докарал. И вярваме, че той е последният пророк. Това действа само заради това, че ние вярваме в обещания Масия алейхиссалату вассалам. И както ви казах, че той алейхиссалам обясни истинското учение на исляма пред нас, че това е истинското учение на Корана. Да разпространяваме, това е задължението на всеки ахмади. Затова, където ние в себе си има нужда да имаме промяна за добрината, там има нужда да разпространяваме литературата на обитания Масия алейхиссалату вассалам. Това е нашата работа, това е нашето задължение. Както ви казах, че в град Марбук сложихме основа за джамията. Там много гости бяха, професори и студенти от университета. И заместник канцлер също, ректор също беше, както тия мислеше, това ви казах. Там бяха двама професори от Египта, които учат арабски език и ислямското учение. Един от тях каза, че той учи ислямска философия. Аз му казах, че дали вие четохте книгата на обещания Масия алейхиссалату вассалам, ислямската философия на исляма? Той каза не. Аз му казах, трябва да четете тази книга, защото освен това учението, философията на учението на исляма вие не може да разбирате. Колкото ще имате знание, но трябва да четете тази книга. Той се очудва, че национал секретар Шад също беше там, че той беше студент, неговият студент, но той имаше връзка с тях, давама с дълбоко, но въпреки това, че какво той учи, какво той има интерес, той не му дал тази книга. Аз му казах, че веднага дайте тази книга на него. Аз получих писмо
че той е изпратил тези книги на този професор. Той трябва да изпратите на арабски език тази същата книга. То е такава книга, за която много арабските хора пишат, че четейки тази книга, ние се запознахме с истинското учение. И така и християните пишат на мен, че в тази книга и промени нашето състояние и сърцата. Мустафа Сабир Сахиб починалия. Той беше много велик учен в джамата. Той имаше дълбоко учение и той знаеше дълбоко знание за исляма. Той също казваше, че той е дошъл в Ахмадия джамат чрез тази книга. Затова, когато учените хора се запознаем с тях, тогава веднага трябва да дадем тази книга на тях. При нас момчета, които учат и момичета учат в университета, че четейки тези книги и четейки за старите хора, те имат много знание. И сега никой не може да говори с тях. Може би те знаят за старите неща, но Ахмадите учени повече знаят за това. Да не мислите, вие ще станете учени, само четейки тези неща. Ако този насеком има в мозъка на някой, той трябва да извади това от мозъка си. Истинското знание и истинската картина за исляма е свързана с обещания Масия алейхиссалату вассалам и може да получаваме само четейки неговите книги. Тези решения, които обещания Масия алейхиссалату вассалам е правил, те са истинските решения. И тези неговите книги и халифите, които тълкуваха чрез неговите книга, то е истинското тълкуване. Четете, трябва да чете това и да увеличават своето знание. Обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл като съдия на това време, нашата епоха. Ние трябва да имаме това нещо винаги пред нас. За това, каквото той е казал, това е истината. И това е истината, истинското учение на исляма. Затова не мислете, че учейки книгите на другите учени хора, за старите учени хора, които написаха книга, вие ще станете, имате много знание, вие няма да имате знание, докато няма да четете книгите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Бог, когато изпратил на обещания Масия алейхиссалату вассалам да възпитава на нашата епоха. И така Бог му даде знанието. Директно на него, на едно място обещания Масия алейхиссалам каза, че онзи човек, който вярва, той е за своята вяра, доверие, той трябва да има развитие до доверието, а да няма никакво съмнение в сърцето си. Трябва да помнете, че съмнението няма да даде полза. Бог самия казва, че инна занна ла югни минал хакки шай'a, че съмнението срещу истината не означава нищо. Той каза, че доверието е това нещо, което дава развитие на човека. Освен доверието, човек няма развитие. Ако човек има съмнение на всяка стъпка, тогава той не може да прекарва един миг в живота си. Обещания Масия алейхиссалам дава един пример. Той не може да пие вода, че някой, който е сложил отрова в това. Той не може да яде от пазара, че някой е сложил нещо в тези неща. Тогава как той ще бъде жив? Че това е много добър пример за това. И така и човек в духовността може да ползва този пример. Вие трябва да мислите. Той каза, самите трябва да мислите. И решавайте в своите сърца, че дали вие на моята ръка, който правихте бейт, и мислехте, че аз съм обещания Масия алейхиссалату вассалам. След тази вяра, моето решение и моето дело, ако имате някакво съмнение в своето сърце, тогава трябва да дадете внимание на своята вяра. Тази вяра, която е пълна с съмненията,
това няма да даде добър резултат. Но ако вие с истинското сърце имате вяра, че наистина обещания Масия алейхиссалату вассалам е имам и акъм, тогава трябва да подчинявате пред него. И каквото ви е казано, трябва да подчинявате и да гледате с почит неговото решение, че вие да станете, да подчинявате на думите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговото доказателство е достатъчно. То показват, че когато обещания Масия алейхиссалату вассалам дойде, и той ще бъде вашия имам, и той ще бъде хакъм и адъл. И ако вие няма да имате спокойствие на това, тогава кога ще имате спокойствие? Че това не е достатъчно. Че също да имате вяра и да имате съмнения. Ако аз не съм истинския пратеник, тогава трябва да търсите в света къде е истинския пратеник. Наистина, че няма да получавате, намерите никъде някой истински човек. И наистина няма да получите някой истинския пратеник. Тогава, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал право на мен, трябва да слушате това. Онези хора, които обвиняват на мен и отказват на мен, те не познават на мен. Онези, който вярва в мен, който е дошъл в моя бед, и след това има съмнение и обвинява, той не е късметлив човек, че той гледайки стана сляп. Това е много важно нещо, че той вярва и имайки няколко обвинения, съмнения, пак той става сляп. И така той се стане по-грешен. Истината е това, че когато човек е грешен и върши грехове, той няма почит в обществото, където хората живеят един с друг, че той няма възможността да знае уважение и почит. И обещания Масия каза, че Исус каза, че пророк няма унижение, освен пари своите хора. С това може да знаем, че колко те имат болки и проблеми от своите нации и народи. И това е един суннат с пророците. Аз как да бъда отклонен от това? Някои хора, които казват, обвиняват, че които хората обвиняват на Ахмадия джамаат, че техните учени хора са отказват от Ахмадия джамаат и дават решение срещу Ахмадия джамаат. В тях арабите имат и другите нации участват в това. Това е достатъчно за тях, че във всяко време, когато пратеник е дошъл, техните местните хора отказваха първо от него. И каквото ние слушахме от нашите врагове, това е заради този суннат. И враждебността на пророка и на обещания Масия алейхиссалату вассалам, това показва, че той е истинския пророк, че това е суннат на Бога, традицията на Бога. Че Бог казва, никой пратеник не идва при тях, но те подиграваха с него. И подиграваха с него. Той каза, че с ужас, ако тези хора стяха дошли при мен с истинското намерение, тогава аз щях да им покажа истинския Бог. И Бог да им благословил така. Но тези хора, те имаха омраза към мен. И тези, които ние вярваме, това е нашата работа, че когато ние вярваме в това и сме дошли в този джамаат, тогава трябва да имаме връзка с Бог, а да не вършим само материалните неща. Този живот е за няколко дни, затова трябва да гледаме за следващия живот. Той каза, че когато един човек изисква истината с истинското сърце, тогава Бог помага на него. Но когато човек има лошо намерение в своето сърце, тогава няма да стане нищо за него. Той каза, че Хиджрул Курама, книгата,
пише от Ибн Арби, когато обещания Месия ще дойде, хората ще казват, че той е неграмотен и хората ще казват за него, че той промени религията. И сега гледаме същото става. Те хората обвиняват на мен. Тогава тези съмнения ще изчезват, когато той да не тълкува от себе си, да изостави тези неща всичките на една страна. Той трябва да мисли, че дали той е истинския пратеник или не. Трябва да гледате това и да мислите и да се молите на Бога, дали той е от Бога или не. Няколко неща наистина са извън мислите, но тези хора, които вярват в пратениците, те с търпението и подчинението, те чакат едно време и показва истината на тях. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям по неговото време последователите не питаха. Те чакаха, че някой друг да дойде и да пита. Иначе те, подчинявайки, навеждайки главите, винаги седнали при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и не питали никакъв въпроси. Той каза, че това е най-добрият начин да има уважение. Който не знае почит на праниците, може би той също посветва на нас да не мислим съмнения, да не питате въпроси. Най-първо това, че ние да нямаме страх в нашите сърца, както преди ви казах. В някакви начини, че ако за старите Божите хора, те имат книги, тези те казаха нещо, това не може да ги представим пред този хакъм и адъл и пратеник, който сега е дошъл. Те в своето време, те вършиха работа за исляма и много вършиха. И в своите средства те възпитаваха на този умет, народ, но сега, който е Хатмул Хулафа и Хатмул Олия, и той е муджаддид за последното време, който хакъм и адъл в нашето време е дошъл. И както той решава и неговото знание, и както той тълкува на исляма, това е истината. Всичко друго е грешно. Затова след байт ние ще подчиняваме това, трябва да помним това. И това е истинския ислям. И на когото хората харесват. Защо хората харесват на нас? Защото ние представим този ислям, който обещания Масия алейхи салату ва салам е докарал. И няколко примери ви дадох. Има много други примери. Както преди ви казах, второ нещо трябва да помните, е литературата и книги, които е дал на обещания Масия алейхи салату ва салам на нас, трябва да го четем, да четем и да знаем истинското учение на исляма, където самите да четете, раздавайте на другите, с които вие имате дълбоко отношение, които са добри хора. Трябва да им дадете тази литература и в ежедневния живот. И ние трябва да дадем нещата от тези книги. Това е много важно. Затова всеки ахмади трябва да има дълбоко отношение с литературата на обещания Масия алейхи салату ва салам и разпространяваме в света. И да не дадем внимание, че хора какво ще казват. И не мусулманите или светските хора, какво те ще мислят за нас. Пророците и Божите хора тогава идват, когато в съвета повече те вършат материалните неща и нямат религия в себе си. И повече хора забравят религията. Те да се върнат на правия път, това е работата на онези, които последват на пратеника. Затова ние, вярвайки в обещания Масия алейхи салату ва салам, ще възпитаваме на света. Затова ще има враждебността
хората за своите светските неща, за ползи и за другите неща те правят закони. Ако тези закони са против заповедите на Бога, то ние, подчинявайки законите, ще възпитаваме на света и ще им покажем правия път. В това да нямате никакъв страх в своите сърца. И тази работа ще вършим с добър начин. Затова не се страхуваме, който е грешно, на когото религията казва, че това е грешно, ние трябва да казваме, че това е грешно. Това нещо всеки Ахмади трябва да помни. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, който каза да не питате много въпроси, той дал този пример. Те да не питате много въпроси за това, че така не човек не показва пълно подчинение. От другите хора идвайки питат, тогава има отговор за онези, които вярват. И пророк, и той знае такава нещо, че той дава отговори на въпросите на идващите хора. Понякога хора, които идват, гостите казват, че който съм много нисък слуга на обещания Масия алейхиссалату вассалам, на мен казва, че ти си дал всичките отговори на нашите въпроси. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам дават много дълбоко дава отговор на тези въпроси. Това е работата на вярващите, те да подчиняват както трябва. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, неговото съвършено подчинение, и първия халиф е правил така. И обещания Масия алейхиссалату вассалам също разказва за него. Той седеше в съборите на обещания Масия алейхиссалату вассалам и това пише в традициите. Навеждайки главата си той седеше. Никога питаше, никога говореше. И когато хора, гостите идваха, той използваше това време. Или обещания Масия алейхиссалату вассалам, който той казваше, той слушаше неговите думи и използваше тези неща. Трябва да помните, преди ви казах, че няма отговори в пари религията. Не е така. Има отговор за всичките неща в исляма. И обещания Масия алейхиссалату вассалам в своите книги, в думи, е дал отговори на всичките въпроси. Затова ви казах и ви казвам, че трябва да четете неговите книги. Победа на исляма да представите пред хората, ние трябва да четем неговите книги. Има въпроси за фика или за ежедневните проблеми. Всичките тези неща имаме в литературата на обещания Масия алейхиссалату вассалам и халифите обясняваха тези неща. За трябва да обръщаме внимание към това и да четем и да мислим за това. Обещания Масия алейхиссалату вассалам много пъти посветва на своя джамаат, че как да бъдем, как да станем и каква да бъде нашата вяра. Затова няколко думи ще ви представя, че да изпълняваме селта за бейт и да станем истинските Ахмади. Той посветвайки каза на своя джамаат, че днес епохата, времето е много лошо и да хората правят равни с Бога. И този договор, който правят по времето на бейт, че религията ще бъде над светските неща, то е договор с Бога. Сега трябва, че до смъртта човек да стане твърд по тази вяра. И ако когато той е правил бейт, ако така ще правите, тогава ще имате беркат в този живот и следващия живот. Както Бог иска, така да имате страх от Бога в своите сърца. Времето гледаме, че Бог наказва на хората. И онзи, който ще стане както Бог иска от него, той за себе си
и той ще бъде милостив със себе си, със своето семейство. Сега, който има състояние в света, всичките трябва да се обръщим към нашия Бог. Той каза, че човек яде храна и докато той не е сит, той иска да яде повече. Ако той ще яде само с един залик, той няма да стане сит, няма да стане така. И ако той ще пие само една капка вода, той няма да стане сит с това. И той ще умира с една капка вода. И с тези неща, с които той ще има живот, докато няма да яде, няма да пие, той няма да има живот. Затова колкото той трябва да яде и пие, то е нужно за него. И така и в религията. Докато той няма такава религия, че той да стане сит от своята религия, той няма живот. Религията, страх от Бога и подчинението Бога, така да стане, както той яде и пие, чрез тази храна и пиенето, изчезва и той не става глад. И ако човек не подчинява на няколко неща на Бога, то означава, той изостава всичките заповеди на Бога. И ако той е половин за Сатана и половин на Бога, тогава Бог не приема такъв човек, защото това не харесва Бог. И затова това е джамат, че човек да се обръща към своя Бог. Това е много трудна работа да се обръща към Бога. Това е един вид смърт, но живот е свързан с това. Онзи, който хвърли дявола от себе си, той получава живот. И в неговата къща, град, и в него има беркет. Но ако той има малко нещо, тогава няма да има повече беркет. Докато който той правил бед, не представи със своите дела, няма нищо той да казва, че той правил бед. Но ако ще казвате с думите, не правите, вършите нещо, и същото е с Бога, че той има много сила в себе си, че няма сане, че вие да подчинявате на него и също да подчинявате на дявола. Това е измама. И тогава човек не трябва да внимание на Заид и на Бакър. До смъртта трябва да има, той трябва да има силна вяра. И който прави равен с Бога, той няма почит към Бога. И той не спазва своите молитви. И той не изпълнява правата на хората. И трябва да не вършите грехове, да бъдете подчинявате на Бога. И този договор, който прави с Бога, трябва да изпълнява този договор. Не дайте проблеми на хората на джамата. Рецитирайте на Корана много дълбоко. Изоставете всичките лошите събрания. Петте молитви спазвайте, че да няма никакъв закон, на който вие не подчинявате. Изчистете тялото си и сърцето си също да пречистите от всичките лошития. Тези неща са, които Бог иска от вас. И всеки трябва да гледа себе си, че докато той пазва себе си от такива лоши събрания. Много от нас има. Ние вярваме в един Бог. Ние не отиваме такива събрания, където правят равни с Бога. Но трябва да помнете, ако има такава интернет или телевизия или работа или такава събрание, където човек не обръща внимание към молитва, това е събранието, което Бог не харесва. Затова дълбоко да гледаме себе си. Той алейхиссалату вассалам каза на нас, че петте молитви трябва да спазваме. И спазване на молитвите, това означава да правим колективните молитви. На време трябва да се молим. Аз гледам, че много слабости има в това. Тук също. Когато хора казват на мен за молитвата, когато питам, дали ти самия се молиш, постоянно се молиш, тогава той отказва това, че той опитва да се моли. Затова, ако нези, който казва за молитвата в себе си, за да премахнат своята болка, те нямат тази болка в себе си, тогава другия как ще има тази болка в неговото сърце.
Но ако те ще се молят така, тогава молитвите на другите ще действат на тях. И това е пророк саллалаху алейхи ва саллям казал на нас. И така и тези обществените грехове, както ви накратко ви казах, че помежду си братство и хората не имат това помежду си както трябва и имат омраза и не харесва на другите, трябва всеки трябва да гледа себе си. Да не гледате на другите, че какви са те. Поправете себе си, гледайте себе си. Когато ще поправят себе си, тогава всичките грехове ще изчезнат. Няма никой може да претендира, че аз съм чист с всичките начини. Затова винаги да прегледате, да искате прошка от Бога за своите грехове. Нека Бог да ни даде възможност за това, че ние наистина да изпълняваме целта на бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.